Ето ни, приятели. Ето тук сме опавката. Чакаме. Какво чакаме? Чакаме си късмета. Ето там са те. Да, ето виждате ги. Колко точно ги снимам. Тук издревко. Вижте отзад какво става. Все не отиваме на море. Не, отиваме в чужбина. Отиваме в Франция. Франция ли? Нью Йорк, седмица. Да. Тази година си очитава много пътуване. Знаеш как спях от моя така свободно да ти спим? Приятели, ние стигнахме в... Къде бе? Във Франция. Не лъжи, във Франция. Ето го и малкия кум. Това е моят кум. Малък сладък кум. Наси, кажи здравей. Ето тук дойдохме на люлките заради детето. Хора, базикам се, не сме във Франция. Във Франция няма такива люлки. Защото бях и знам какво има. Ние сме в Велинград. Ето, стигнахме току-що. След малко влизаме да се настаниме. И да, представете сме ето тук точно. Ето тук. Да се виждат люлките. После какво ще правим? Не знам. Ще се настаниме и ще се включа пак. И може ходим на басейн, не знам. Да плуваме с това животно. Ето, приятели, отиваме в хотела. В стаите. Приятели, до сега играхме танци. Не можах да снимам. Ще сложим едно клипче. Ако ме чувате, ако не, ще е плохо. Ето хора, пробваме. Може да сложим звук. Едно, две, изпълнител от... Как се казва хатия? Като сено е торта. Да. Пълнител... Вътре пълнежа е като на еклерите. Малко да. Същия. Сладко е. 9,1 до 10. Бих дала 7. Аз бих дала 10, ако беше хрупкава, ама не е хрупкава. Да, мисля, че е хрупкава, но меко. Значи 7 и 9. Добре. Сега почваме другото. Номер 2. Пак има пълнеж. 3 от 10. Пак е меко. Това не ми харесва.
Едно. Не. На мен не ми харесва едно и аз бих го дала. Номер 3. Брауни. Това отгоре малко не ми харесва. Иначе на брауни. 10. Не, айде 9 и 8. 7. Номер 4. Еклем. Супер. Забравих по думата. Не е 1000 от 10. 10. Айде де! Тактиката! Здравко, мести се да ги снимам. Здравко! Мести се малко. Айде де! Къде отива? Всички да дойдат. Има още място. Чека, аз забравих. О, най-лудата снаха имам аз. Това е твоята жена. Шопчето ми!
Приятели, не ви направих рум тур. Така, с халат съм, защото след малко отиваме на басейн. Днес сме втори ден тук, но утре си тръгваме. Така, сега ще ви направя рум тур. Ето хора, това е банята ни. Ето ме мен, ме сешуар. Както знаете, аз винаги взимам ето тези неща. Да, тук са ми гримовете. Телефон, огледало за грим. Във всяка една баня, както е. Ето гардероба, аз всичко съм си подредила, няма нужда да ви показвам. И ето стаята, малко е разхвалено, съжалявам. Но опитах се да е чисто. Надявам се така. Сега в момента ще си правим спагети, защото е обяд. Ето ме пак. Тук имаме диванче, масичка и разбира се имаме и тераса. Ето, с две столчета, масичка и сушилня. Гледката не е кой знае какво. Ето, има хора. А тук до нас са кумовете. После ще ви ги покажа и тях. И така. Какво? Ами Вчера бяхме на вечеря, играхме хора, ще ви покажа клипчета и също се снимахме, ще ги сложа. И така, след басейна ще видим какво ще правим и пак ще се включа. Но в басейна ще се включа за малко, понеже в басейна е много шумно, знаете. И много не мога да снимам, но ще опитам. И ако не ме чувате, ще сложа звук. Да. Добре, оставям ви. Приятно гледане. Ще се видим след малко. Чао! Ние сме в стаята, на гости съм на Мари. Взехме с някакви шантави сламки, дълги до не знам къде. Ама се мъчим от може би половин часа да отворим, да разбереме как е. Не става нищо. Играхме карти долу. Долу играхме карти. Ама не можах да ви снима. Аз казах, това не трябва. Да. Като дръпнеш, а сещаш някакъв. Гадица ли пика? Да. Защото аз го скинах отгоре, но много трудно се дърпа. Да, моето не се излиза даже. Чул съм се като бебе. Ама нищо не излиза. Нямаме нощи, е тук да срежем и да тръпне. Вижте ми снимки. Спираме. До тук. Защото нямаш да си продължа сега. Хора, ние 1 час се мъчиме с тъпите сламки и едва разбрахме, че трябва да се среже и този прах да се изсипе, но ние направихме проблеми от двете страни, го намокрихме и той си остана вътре. Така, Мария в момента го скина някак си с ногторезачка, нямаме ножите и нож. Това е. Сега ще оправим и ще се включиме пак. Хора, готови сме и стана като мента с мляко. Не си заслужава, не е вкусно, не си взимайте от Велинград, не знам как се... магазина Алисия, мисля. Не си взимайте такива. Децата
Не знам как се справят, но ние 3 часа, може би 3 часа. Много време се полухме. Час и нещо, ето ги. Много са гадни. Усеща се повече мъкото. А твърде захар има в това. Децата не знам какво правят. Еми добре хора, след малко си лягаме и утре ще се видим. Утре си тръгваме, за съжаление. Утре отиваме на закуска, може би ще ходим на басейн и ще тръгваме. Чао! Лека нощ от нас! Как гледам малкия виж? Хайде, кавалерите, къде сте? Има ли? Ами ще кажем тогава другия вариант отново. Там ми канят кавалери да отказват. Мария, кани си некой ма! Пълно хори му! Ето минава един Мария. Фани го. Къде минава един Фани го. Прилича на Ничи. Ето има една танцуваща бойка. На Ничи прилича малко. Все е хубаво. Фани, ще те качиме. Да си го фани. Здравейте, приятели! Пред малко станах. Тук е Мария, не иска да се снима. Така. Включвам се само да ви кажа, ако ви е харесало това клипче, харесайте го, абонирайте се и чакайте за още. И споделите на приятели. Ето е кучето. Мария малко се видя, но нищо. Добре, чао, надявам се да ви е харесало.